DVN. Телевизия за мен. 800 000 лева от общинския бюджет за тази година ще бъдат похарчени за изграждане на нови и реновиране на част от съществуващите детски площадки в Русе. От люлки, парзалки, катерушки и други съоръжения, съобразени с изискванията за безопасност, подрастващите русенци имат нужда. В същото време обаче не една и две от тях са буквално заринати с боклуци, които фирмите, отговарящи за чистотата на града, не изхвърлят понякога с седмици. Затова сигнализираха в Русенюс и ТВН живеещите в квартал Изток. Откакто е направена площадката, не съм видял никой да я почисти, да някой да дойде или да пратят хора от общината. Ако може, поне през ден да се изхвърлят кошчетата, да се чистят площадките, ние колкото можем, родителите ще помагаме, но не можем всеки ден да чистим и не е наше задължение да чистим площадките. Живущите в квартала споделиха още, че често на детските площадки се събират недобросъвестни младежи, които не пазят люлките и катерушките. Най-възмутени обаче бяха от липсата на заинтересованост от страна на общината относно това как фирмите, които следва да почистват, не си вършат работата. Видео новините в Русенюс. Благодарение на DVN. Телевизия за мен.